Празниците на изкуствата в Парцалев 2012 година, град Левски, се провеждат с любезното съдействие на Обединена българска банка, град Левски. Първо искам да ви приветствам, добре дошли в града на Георги Парцалев. Да ви кажа, че за 8 пореден път празнуваме празници на изкуствата Георги Парцалев. Ние, неговите съграждани, не можем и нямаме право да го забравяме, макар че много хора в България го забравиха. Не. Да, от вашето поколение, хората, които са жени по-близки. Да, ние се стараем с прожекциите на филми всяка сутрин да запознаем по-младото поколение, което не е съвременник на Парцалев и което не е запознато с творчество. Независимо, че ни напусна преди 23 години, са живи неговите роли в театъра, в киното, жив е във вашите спомени на неговите колеги и приятели, жив е и нашите спомени на неговите съграждани. Много ми е приятно, че приехте тази покана да ни гостувате. Госпожа Петрова за пореден път ми гостува. Мен ми е приятно, че виждам хора, които просто не са мръднали, като мен. За нея важи максимата, че приятелите на нашите приятели са и наши приятели. Чувстваме я съвсем близка. Така е. И много пъти сме водили и неформални разговори, на маса и заповядайте. Хора, които не са виждали, не са чували нейните спомени, така че ще ни бъде интересно на всички да ни разкажете това, което се спомните за него, за съвместната ви работа. Искам само няколко неща да прочита за господин Славчо Пеев, тъй като той за първи път ни гостува, малко повече информация, което съм извадила от интернет, разбира се, не претендирам и за пълна достоверност, ако има нещо, той после ще ни добави. Господин Славчо Пеев е роден на 4 април 1939 г. в София. Завършва актьорско майсторство при професор Желчо Мандаджиев през 1964 г. От 1967 до 1997 г. е актьор в сатиричния театър, а между 1986 и 1989 г. е директор на театър. Актьорската кариера на Пеев включва изигране над 70 театрални и 100 телевизионни роли, както и участие в 23 филма. Сред тях Мъже в командировка, С деца на море, Приятели за вечеря, Изпити по никое време, Матриархат, Войната на таралежите, Баща ми бояджет. Режисьорската му кариера е свързана с театъра и започва през 2006 година, когато поставя Римска баня от Станислав Стратиев в сатиричния театър. Други режисирани постановки от него са Две сватби и едно прелюбодеяние на Рей Куни и Таблата на Димитрийски Хаидис. Ако нещо има какво да ми добави, след... Това е писано преди. Филмите станаха 26-7 някъде. Бяха 23. Това така е като цифри, нали? Трябва да ви кажа сега, хората от така по-голямото поколение помнят, че имаше младите изобщо това няма могат да го разберат. Тези пише към 70 роли и 5-6 спрени. Те не знаят младите за какво става дума. Ами в театъра, да. Трябва да ви кажа, че 68-9 спряха най-хубавите български пиеси. Тогава се играеха Суматоха, Сняг на Валери Петров, на Добри Жотев, това е Обличането на Венера. 5-6 български пиеси най-хубавите. Играехме в повечето от тях. Спряха на Георги Марков. Така, Аз бях той, се казваше пиеста, където Бат Жоро играеше много хубава роля. Той беше, Аз бях той, означаваше, нали всички сочеха нагоре, и Бат Жоро сочеше последния нагоре. И той си беше Тодор Живков последния нагоре последния. И дойдоха и го спряха. Много смешна пиеса беше.
Георги Парцалев също много смешен. Аз играех в един водещ там. Така че сатирата, какво да ви кажа, след това и дойде периода на Стратиев с Римска баня, с Акол Белов. След това, нали, различни периоди, в които Парцалев беше непрекъснато от... Сега ще ви кажа. Тук искам всичко да свържа това, което аз съм играл с моите спомени с него. 65-та ли беше, или 65-та. Значи критиката излезна и каза: този актьор, той само гласа му, той разчита само на гласа си и той не е артист, не знам, такива. И обаче през това време ние имахме велики режисьори. И един от тези велики режисьори, Методи Антон, реши да направи една чешка пиеса, която се казваше Свинските опашки, където Жоро Парцалев цяла първа час някъде и 40 минути не говори. Не говори. И в края на първата част той казваше само думичка: заклах го. И трябва да ви кажа, всичко получаваше, нали, като каже тези думи, като каже. И просто доказа, че той е велик артист. Наистина. Играехме една пиеса на Стефан Цанев, Дон Кихот. Тя се каже Човек от Ла-Манча, Дон Кихот. Човек от Ла-Манча е американската версия, да. И аз бях втори състав на Дон Кихот. Той играеше, Санчо Панса беше Колю Анастасов, а при мен е Васил Попов. Да. Два състава, абсолютно мисля, че различни бяхме. Да. И така, два състава тогава предразполагаше даже да не си говорим. Защото това си беше едно състезание. Обаче Пацо беше един такъв човек, че това не беше възможно. Той беше един човек над тези неща. Над тези неща. Той и затова беше много голям. Затова. И имахме едно такова страхотно, защото съм бил доста пъти дубльор. Доста пъти. Първи състав, втори и така нататък. Но тогава изобщо не съм разбрал, че дали съм първи, дали съм втори и въобще това бяха едни отношения. Въобще този човек, сега ще ви кажа, значи в художествен съвет примерно се предлага нещо, което, да ви кажа, не е добре за театър. Много предлагат или отгоре, или от министерство, или от някъде. И сега директора го предлага и трябва да се приеме. И всички мънкаме, ами сега това е нещо, докато стигне до Бацура и вика: с тия глупости, бе, махнете го това нещо, бе, това е глупост, бе, това не става за театъра тук. Той беше единственият човек, който имаше смелост, да, и въобще си казваше истински и честно нещата. Щавах, между нас казано, тя си бяха и така, за да се питаме, да ви кажа, си беше и такова. Абе, не е страшно, ама всички се правихме, че единствения, казвам, наистина, на няколко пъти е ставало това. Бажора беше единственият човек, който казва истината. Всички мънкаме. Както и е. Значи друго, аз да ви кажа, дойдохме в театъра, 5 човека, ние бяхме от тогава Тулбухин, Добричкия театър, значи Климен Денчев, Бог да го прости, аз, Коста Карагеоргиев, Бог да го прости, Жоржета Чакърова и Мариана Аламанчева. И на една
никаква заплата. И на кой ден там вече сме без пари. Да не казвам за другите, ама не отидеш, нямам пари, отидеме при Баджоро. Кажи ме, моето момче, Баджоро, дайте 20 бе. Нямаш проблеми, бе, моето момче. Вади, това беше човека, който... ние си връщахме парите, пък колко пъти, нали, долу в заведението, елате тук с младите. Велика личност, да ви кажа, велика личност. Всички страхотно го обичаха и страшно държаха на него. Казвам, има изключение, не припомням за това, но 99%, 90% толкова процента от театъра, всичките колеги, Баджоро беше една обичана фигура в театъра. Може да питам нещо? Понеже той е от групата, която са основали 57 година театъра, нали, с Калоянчев, Ратафо и така. Примерно, вие сте... Мухибян. Мухибян тогава, вие сигурно не помните. Той също не завършва. Примерно как... Да бяха няколко човека, Невена също Бог не бе, но и тя не завършва. Това е един вид като следващото поколение. Имало ли е някакви такива творчески между вас противоборства? Не става дума като възраст, нали, между тях, вас, а и следващите ваши колеги, които са дошли после в сатиричния театър, защото нали една плавна такава... Вижте, до 89-та година ние имахме голямото щастие, че най-добрите български режисьори работеха в театъра. Накрая, Коко Азарян, Бог да прости, Допчев, кои бяха вече. А преди това да не говорим, велики режисьори, начало с Боян Дановски, Сърчаджиев, основател на театъра, Дановски, Нейчо Попов, Бог да прости, Нейчо, страхотен човек. Аз лично дължа страшно много на Нейчо Попов, защото той беше човека и след това, който направи Римска баня. Те бяха страхотни хора, страхотни хора. Много знаещи и атмосферата в театъра беше такава творческа. Те никога обаче не даваха да се разбере, че те са много знайковци, че те са хора. Няма такова. Те говореха с всички, сверяваха си човек, това ще направим. Това беше, ами аз ще кажа, значи, коя беше 70 и някоя година, дойде един американски критик. Той бил толкова остър, той правил въобще всичко на пух и прах и така. Дойде гост на Българския съюз на артисти. И не излезна от сатирата. А той дойде да гледа целия български театър. Не излезна и накрая, като си заминавали, те му казват, да ме поне някаква статия, някаква критика. Той написва следното изречение. Народният театър на България се намира на 200 метра от Народния театър. Като Анастасов, Мустафова, Таня Лолова, това поколение, което в началото да... Това си беше народен театър. Това беше народният театър. И имаше, трябва да ви кажа колко пъти, имаше опити да се направи постановка от сатирата, да се направи в народния театър. Пълен провал. Пълен провал в народния театър. Да? И всичко идваше, той беше театъра пълен, непрекъснато. Но непрекъснато имаше хора, ви каза няколко пъти, назначаваха едни директори, които нямаха нищо общо с сатирата. И така бавно те си отиваха. И актьори по същия начин. Да, те така ги спускат. Да, но особено директори, които отиваха си. Защото не върви. Сатирата беше и, ще да кажа и е, но няма да кажа такова нещо. Не го намирам за пропуск, но като говорите за всички тези актьори, пропускаме само
Гришата, който е от съседното село. И той е дал да го трудя. Аз се извинявам. В Борендаста, нали? Аз се извинявам за това, защото мой любим човек наистина също, Гриша. Те скоро през май му честваха, нали? Да. И направихме една пиеса, там Баджора го нямаше, една пиеса провинциални анекдоти на Вампилов. Значи вътре Татяна Невена, Климан тогава беше още тогава. Аз, Митко Манчев, Гришата. Това направихме едно незабравимо турне. А на Гришата не му даваха да пие алкохол, въобще капка. Тогава вече той много страдаше с болестите. Той е играл краката такива. И пипне, пръста остава. Страшно нещо. Обаче играе на сцена. Не можеш. Тия старите режисьори казваха, не можеш да отложи представа. Не е възможно. И направихме едно незабравимо турне, в което Гришата с една бутилка уиски. От сутринта пътуваме и сега той налива капачки и измутваше непрекъснато Димитър Манчев. Мите пи, той не мога да гледа. Не дей бе, Гриша, бе, не мога бе. Не, ще пиеш, не, ще пиеш. Да. Гришата беше Народен човек. църква. Уникално. Също. Уникално. И това правеше Народен театър. Това го правеше театъра народен, наистина народен. Да ви кажа, отидохме, ние с Коя Къл, отидохме в Русия с Големанов, тогава И в Белград. ревизор и Седмо крали по-малко на Дарио Фо. И с ревизор и Големанов най-големите руски артисти идваха, падаха на коляно и казваха спасибо. Пред театъра вика Пацо, ела да те повозят. Парцалев, нали? И правят едно кръгче. Край театъра, спират и Парцалев слиза и вика, бе, как е бе, Пацо, как е? Все едно, че бях погъс на асфалт. Защото тя е малко. Колицата е толкова отдолу. И те такива, всички тези, наистина, и Коцев, и Гриша Вачков, и той, нарицателен такова, народни хора. Народни, ама в добрия смисъл на думата. В добрия смисъл. Сега съм говорил. Да, говори. Защото аз, ти като почнеш, аз не мога да взема дума до това. Затова не те позволих до сега.